До тук говорихме за правомерните юридически деяния, действия или бездействия. Казахме нещо за юридическите постъпки и след това за юридическите актове. Това, което сега трябва да направим, е да кажем няколко думи за неправомерните юридически действия, респективно бездействия. Те отново са два вида – правонарушения и правни аномалии. Разграничението между правонарушението и правната аномалия идва от наличието или отсъствието на вина. Правните аномалии са такива обективно противоправни деяния, които не са виновно извършени. Те следва да се различават от малозначителните деяния по член 9 или не 2 от Наказателния кодекс. Сега тук, може би, примерът, който най-често се дава, ние ще се придържаме към него, е малко банален, но той е достатъчно добър. Едно малолетно лице, когато извърши съответно правонарушение гражданско, деликт, то съответно няма да носи юридическа отговорност. Възможно е друг да носи юридическа отговорност, но това е вече въпрос на друга разпоредба. По отношение на правонарушенията. При тях също съществува обективна противоправност, също съществува вредоносен резултат, има връзка между деянието и резултата, но при тях винаги трябва да бъде налице и вина. Има различни видове правонарушения от гледна точка на това какъв е вида юридическа отговорност, която се търси. Престъпленията, това са правонарушенията с най-висока степен на обществена опасност, обявени са от Наказателния кодекс за наказуеми, преследват се по специален процесуален ред и така нататък. Второ, административните нарушения, които са с висока, но все пак значително по-ниска степен на обществена опасност, съответно са обявени от закона за наказуемо. Гражданско-правните правонарушения, които могат да бъдат деликти в случаите, когато между страните няма договорни отношения и договорни изпълнения тогава, когато правонарушението се изразява в неизпълнение на следващо от договора или от закона, но във връзка с договора задължение. И на четвърто място нарушенията на трудовата дисциплина, които съответно представляват основание за търсене на дисциплинарна отговорност по смисъл на трудовото право. Понеже основният ни критерий за разграничаване между правонарушенията и правните аномалии е вината, следва да кажем какво представлява вината. Вината, първо трябва да имате някакво определение за вина. Обикновено се счита, че вината това е субективното отношение на дееца към две неща. Към деянието, т.е. към това, което той е извършил, и към неговия противоправен резултат, т.е. към това, което се е случило в резултат на това деяние. Обикновено се счита, че във вината трябва да се търси интелектуален и волеви момент. Интелектуален, дали деецът съзнава обществено опасния характер на деянието и възможния резултат, т.е. дали когато извършваш едно правонарушение, ти разбираш какво правиш и какво ще последва от това, което правиш, и волеви момент, дали деецът, извършителят на деянието, желае или поне се съгласява с този резултат да настъпи. Съчетавайки интелектуалния и волевия момент, доктрината, специално наказателно-правната доктрина, тъй като ние сме възприели главно на общо теоретично равнище от наказателното право въпросите, свързани с вината, е достигнала до разбирането, че има две основни форми на вината, всяка от която се подразделя на две. Умисъл, пряк и евентуален, и непредпазливост, съответно небрежност и самонадеяност. Умисъла е на лице тогава, когато едно лице, извършващо правонарушение, разбира характеристиките на своето деяние, разбира и последиците,
които ще настъпят от това деяние и желае тяхното настъпване. Най-елементарният пример, аз удрям някого с чук по главата, за да го убия. Аз знам какво означава с 5 кг чук да удариш човек по главата. Разбирам какво правя, разбирам какво може да последва от този удар, да речем да го лиша от живот, и го правя тъкмо, за да постигна тази цел. При евентуалния умисъл, деецът отново разбира характера на деянието. Той разбира и възможните последици. Не желая тези последици да настъпят, но се съгласява с тяхното настъпване. Отново мрачен пример, да речем лице, което е употребило алкохол, шофира в нетрезво състояние, полицията се опитва да го спре, той продължава и за да избегне това да бъде спрян, проверен за алкохол и така нататък, кара с превишена скорост и извършва друго пътно-транспортно произшествие. Той решава, че може да мине през спирката, където има хора, за да избяга от полицейския автомобил. Той разбира какво прави, разбира какви могат да бъдат последиците от това, което прави, не желая тяхното настъпване, но се съгласява, за да може някакъв друг резултат да бъде реализиран. Какво е положението с непредпазливостта? При самонадеяността, деецът отново разбира характера на деянието си. Разбира и опасността да настъпят определени обществено опасни последици. Не ги желае. Не се и съгласява с тях, както е при първо прекия, след това при евентуалния умисъл. Защо? Защото той мисли, че по някакъв начин ще избегне този резултат. Една голяма част от пътно-транспортните произшествия, които имат характеристики на престъпления, са извършени именно по непредпазливост. Кара с превишена скорост, разбира, че това е опасно, знае, че това е опасно, знае, че може да предизвика пътно-транспортно произшествие и по-тежки последици. Не го желая, защото счита, че автомобилът му е някакъв много специален, неговите шофьорски умения са много специални и така се стига до извършването на правонарушението. Добре е да имате предвид, че с това вие ще се сблъскате до година или по-до година, че част от авторите, които работят в областта на частното право и в частност на гражданското право, не приемат, че еднозначно поне, че вината е тъкмо субективното отношение на деца към деянието и неговия резултат. Част от тях, в частност колегата Конов, разсъждават последния начин. В гражданското право нещата са доста различни, отколкото в наказателното право. В гражданското право вината е по-скоро един външен за деца стандарт. Аргументите им за това са на няколко равнища, ще кажа само основните от тях. Още римляните правят разлика между долус и кулпа. Тоест, вина в смисъл на желание да се причини зло и кулпа в смисъл на липсва желание да се причини зло, но си първопричината за неблагоприятния резултат. В гражданското право по-скоро съществуват хипотези, при които вината не е непременно долус, т.е. нещо извършено със зла умисъл, а е по-скоро нарушаване на някакъв външен, обективно съществуващ стандарт. Например, неизвършване на определени действия с грижата на добър стопанин. Грижата на добрия стопанин е един външен за теб стандарт, независимо дали какво е твоето субективно отношение към деянието и дееца.